Здравей, казваме на първият ни гост в подкаста. Това е Мишо. Какво интересно можеш да ни споделиш? Здравейте! Ами работя в супермаркет и помагам да се маркират стоките. А как точно... чакай, пратил си ни видео да видим. Маркирано, маркирано, маркирано. Айде, няма ли да си ходим? Маркирано, маркирано. Тоест ти си нещо като този сигнал. Бип. Да, нещо такова. А след тази дейност, какво правиш? Ами след работа се прибирам с колегата. И ако видим някого, който има нужда от храна, веднага му даваме. Значи вършите благородна кауза. Да, всички животни се подкрепяме. Всички сме Том и всички сме Джери на този свят. И да съсипем мита, че кучета и котки не могат да стоят на една маса. Респект за всички. И до следващият път. Казваме здравей на Ивайло. Иво, разкажи твоята история. Ами аз помагам на животните да са по-сигурни. Това не е ли трудно? Ами всъщност е много лесно. Пишат ми клиенти по имейла. И аз отивам, плащат ми в долари и после започвам работа. И после какво става? Пиша малко код, това, онова. И вече клиентите ми стават една идея, по-сигурни. Приятели, ако ви харесва съдържанието, което правим, може да се абонирате за канала ни. И това ли е всичко? Ами правим проверка на системата винаги. След това правим и задължителния ни стрес тест. Вие си имате и животни за тестване. Да разбира се, наемаме и доброволци за работа. А как завършва всичко? Ами викаме си органите на животинския ред и те правят каквото трябва. А тези животни после отиват на онова място. Точно така, но ние нашата работа сме си я свършили. Да, имаме и снимка, която си ни предоставил да покажем на зрителите. Да, това е след добре изпълнена задача. Добре, благодаря ти за гостуването и до скоро.